там, където другите не могат, е девизът на наследниците на славната парашутна дружина, създадена преди 78 години на 18 март. Няма военнослужащ в командването за специални операции, който да не вярва в тези думи и да не се готви за специални мисии и задачи с хъс, кораж и отдаденост. Тази подготовка не е спирала при всякакви условия и обстоятелства. А от 18 март 2021 година вече ще се провежда пълноценно в обновени и модернизиран учебно-тренировъчен комплекс Срънча. Комплексът разполага с 6 нови обекта, които бяха построени за по-малко от година с отпуснатите 6 милиона лева от правителството. Строителството беше изпълнено според най-новите стандарти и екологични норми. Проектът включваше изграждането на изцяло нов битов корпус с прилежащи към него кухненски блок, класни помещения и брифинг зала. Изграждане на строеви плац с трибуна, пречиствателна станция, подземен резервуар с помпена станция, трафопост, паркинг, ремонт на кулата за управление на мишеното поле и други. Учебно-тренировъчният комплекс вече може да посреща за учения и най-елитните формирования от Съединените щати, Великобритания, Франция и други страни членки на НАТО. Специалните сили в българската армия имат своята славна история. Те не са създадени на книга в мирно време, а са създадени по време на война. Обучени от тогава най-добрите и влезли в сражения, дали много жертви в името на защитата на българските национални интереси и териториалната цялост на тогавашното царство България. Във времето, макар и с различни наименования в състава на българската армия, специалните сили винаги са били един род войска, към която се стремяха най-будните, най-силните, най-смелите и може би най-романтично настроените. Дълго време, както в цялата българска армия, така и в специалните сили, имаше времена на недоимък, лишения. Радвам се, че успяхме да свършим толкова много за последните няколко години. Днес откриваме един комплекс, учебно-тренировъчен център, възобновен, с едни нови сгради и нови възможности за по-добра подготовка на личния състав. Личен състав, който, подобно на своите предшественици, се обучава не за паради, а се обучава да изпълни най-тежките, отговорните и рискованите мисии тогава, когато се наложи. Ускореното развитие на специалните сили в българската армия през последните години не е прищявка на държавното и военното ръководство. Това е резултат от трезв анализ на динамиката на средата за сигурност,
възможните кризисни ситуации и намирането на адекватен отговор. И този отговор в голяма степен са сили със специални операции на българската армия. Искам да подчертая факта, че с инвестициите в инфраструктура, с инвестициите в ново въоръжение и техника, екипировка, в голяма степен държавното и политическо ръководство изпълнява своя ангажимент. За нас остава отговорната задача да напълним със съдържание останалите елементи от отбранителната способност адекватни специални сили. А именно доктрини, командване и управление, организационна структура, подготовка, личен състав, оперативна съвместимост. Днес личен състав и формирования от специалните сили на българската армия работят, тренират, носят службата на три континента. Личен състав и формирования от нашите редици в момента участват в две мисии на българската армия под егидата на НАТО в чужбина. И днес щабен личен състав и тактическа група за специални операции са в дежурство като част от компонентното командване на специалните операции на НАТО за действия при криза и особени случаи. И днес нашите формирования продължават да участват в различни национални и международни съвместни подготовки. И днес различни формирования от нашия състав са в различни степени на готовност и носене дежурство по изпълнение на нашите ангажименти, свързани с редица национални планове, планове на Министерството на отбрана. В силите за специални операции се извършиха промени, които бяха немислими за десетилетия преди това. Беше създадена нова организационна структура. Развиха се формированията в качествен и количествен аспект. Реализираха се проекти за милиони левове. Проекти, свързани с мобилността на силите за специални операции, проекти, свързани с личната екипировка, с приборите за разузнаване и нощно виждане, с средствата за защита.
Аз като началник на отбраната ще изпълня своя ангажимент и специалните сили ще заемат своето подобаващо място в оперативната структура на Българската армия в плана за развитие 2026. Обещавам да работя така, че не само да бъдете там, където другите не могат, а да можете това, което другите не могат. Вас се пада тежката отговорност, както до сега, така и в бъдеще, да защитавате това доверие, което получавате. Убеден съм, че ще е така. Нямам никакво съмнение в това. Затова искам да ви пожелая преди всичко здраве, хъс в подготовката и успешно изпълнение на своите задачи, такива каквито са, по най-успешния и подходящ начин. И нека тази нова придобивка да бъде един добър пример за това какво и в бъдеще трябва да се прави, ако искаме да имаме силна, боеспособна българска армия.